Аз няма Всичко да е отварям там. мап. Всичко се записва. Няма да отварям мап, викам. Аз ви следвам. Значи... Как ми имаш два компаса? Айде един, защото ми така още се губи. Как се губа тука, бе, братле? Как се губа тука? Между другото, аз се стреснах на предната, брато. Никога не съм... 60 кг, братле, аз изтощавам изгубих къде се намирам, разбираш? Аз на тоя мап, брато, не мисля, че познавам го като газа си, братле. Но трябва да се движиме бързо в резорта, няма бавене. Само дете, проблема е, че аз съм 50 кила. Сега ти го тропнеш, няма си 50 кила, добро. Е... Аз с водичката ти тропя. Не бе, то аз стоково съм 40. В смисъл, 40 кила съм близо пред. О, фак! Какво сте, Пешо, как е? Пешо е черна нинджа, бат. Аре, дай ми хемата и боризата. Къде е това бе? Къде е водата? Ами аз съм 37 кила, бат. Това е easy club. Добре, момчета, айде. Айде, дай. Айде. Айде да, тук има такова. Ма ние трябва да бегаме нагоре, между другото. Айде. Кой сте уръжива? Аз. Защо? Как? Защо? Ето ми го другото. Ето го. Е, защото едното ми е снайпера. На S-вала патроните му са 1600 единия. Аз нямах друга работа, така че ги има. Да. Трябва да правите на леки паузи, защото пускам фермала и чекам постоянно дали няма. На 360. А ти отзаде гледаш? Въртам пълен кръг. Я погледни хубаво в дясно сега. Кой гледа напреде? Дайте един да гледа напреде, един да гледа дясно, един да гледа ляво. Пък аз гледам напреде. Аз си гледам в жмуявата. Горе на скалите, може ли да има някой? Може да. Гледам правилно. Защото аз гледам. Даден и отвратителен спаун. Между другото, да. О, Шанзелизе! Като казал Шанзелизе, помислих, че нещо намери. Не, просто... Шанзелизе. Ба, това лазърче. Бате, доста имползинг. Само ни липсва петия с армора оня. Като рицар, дето си. Рицарски армор. Йо армор. 300 000 струва на килата това, бате. Нали, като ти лазър, да го фармиш 100 пъти за квеста, бате, и то... Вчета, много сме бавни, байдава. Много сме бавни. Да, ама ако бързаме много, ще пропуснаме нещо и това вече пропуснаме, ще ни е... Не бе, ще пътнеме жестоко за това. А, тук има. А, хуйня. Е, земляк! I'm going! Тук трябва да измислиме поговорка. Мога да се е гирнал, но не мога да... Бате, ти никога не може да вземеш достатъчно емеля, братле, и син тейп. Смисъл, сори, ама... Тук има експириенс в ляво. Принципно. И момци резорта пред нас. Човек. Къде? Виж на къде гледам. Те ли ме? Момчета, помощ. Горе на... Къде е, бе, човек? Не... Е, виж да къде гледам, горе на хълма беше. Оцели ми ръката. Е, там където гледате, да, горе. Дайте се махнем от танка, махаме се от танка. Пакавай. А, беше гирнат и той с голяма раница. Ама избяха, защото му настрелях. И усети, че съм стърмал. Трябва да се хилна. Стой са. Само ръчичката трябва да се хилна.
А между другото стреляха и от няколко позиции. Бай, давай. Не. Не мисля, какво не. Сам беше. Това беше сам. Аз изобщо не разбрах къде е, брат. Той така от тука, еми точно е така за среща, виж къде гледам. Е, от тука мод чукне главата. Не на там. Чакайте да гледам, чакайте да гледам. Как ще заобикаля? Мислите ли да влезем от друга страна на резервата? Може, ама има снайперскап, снайперскап горе. О, стъкнах, фак. Къде ще? Некога не си трошите краците. Тук влизаме ли само транзит? Тук има скава, транзит. Как го видях, бе? Само транзит. Добре, аз съм бил. Виждам някой. Май го убих, май го убих. Горе плеер. Или го убих, или искате ли хом да чекнеме? За ти чу там пизди! Трябва да дойде където съм аз. Добре. Хора. Добре. Не съм сигурен дали го убих, трябва да внимавам. Ама идеята добре, да отзади ми дам по съм. Давайте по мен. Има скалава отзади, давай. Не съм сигурен дали го убих. Беше е там горе на хълма, видите ли не сега гледам? Да. Мога да тръгна надясно. Аз не, не знам на къде гледаш, брата. Момчета, аре, лад тебе, братле! Къде сте, бе? Къде си? Jesus fucking Christ. Отвън като изглезе сте? А, наш ли е? А, ние сме, ние. Да, ние сме. Добре, е там горе, горе, горе на хълма, ето. Давате. На штрек. Може да е жив. Много настрелях, много, брат. Двама, слабо, двама, дятъка. Фак, опа, оу! Къде? Зад на... Къде? А, има два... О, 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 о! Къде е то? Не, отгоре на сградата. Долу, долу, долу има, долу има два. Не, горе, долу. Ето го, то съм го убил. Виждате ли го, е тука? Чета, ето го. Къде е тука, бе? Е, бе, 31 лево. Виждате ли къде е бутон? О, а! Той е гол, братле. Е... Вземете му бомбата, вижте, яка е. О, аз ще ти я взема това. Аз съм с две оръжия, брат. Взех я. Аз ще му взема каскът. Снайперска вама е, или там нека. А, да, да, да. Снайперска ва ли, бе? Не знам. Умря, да, снайперска ва е, братле. И долу и още един, още един гей има долу. Нормален ли си е, брат? Лут ли си е, брат? Тос как плющи? Това беше SVDS, май. За той, той плющеше като свиня, брат. Той може да си не убие като свиня. Пешо, как си? Добре съм. Не знам, рекушира ми от хелмета. Лутнахте ли го това? Не. Да бе? Ти нали си го? Ох, мале. Това ти ли си там горе? Да, да, да. Защо се отдалечаваш, бе, да казваш? Защото чеквам просто, защото има много статики. Аре, аре, айде, добре, айде. Добре, на къде тръгваме? Към резорт. Кросваме ли от другата страна? Как, къде те? Айде, кросваме от тука. От тука? Кой е от тука нагоре? Да, от тука, нагоре. Ох, майко мила. О, пича, как го убих, той дори не ни видя, бе. Той прести си да ни беше убил, брат. Той май може и друг да е, може и друг да е. No, no, my motherfucking watch, baby. Може и да е друг. Той мене беше същия, дето ме пуснеше там. Това аз не знам си дали му направиш някаква, кой знае, това разлика през търмал или? Не, не можеш. Затова казах според. Не казах, че е. Търмо, само го виждаш как се много се, много се забавихме, много се забавихме. Бате, тук има скалове, тук има, тук има скалове, братва. Няма лошо да има скалове. Иначе снайпер скава беше някакъв епик армор, бат. Нека напред, как не го виждам.
Не знам. Не съм аз. Фърлила, не съм аз. Моето да е фърлил и да е умрел. Той да фърли граната. Да. Да, възможно е. Що да не е? Възможно е и... Оглеждам, оглеждам. Беше на дясната. Е, сега е тук под нас трябва гледаме. Аз гледам от горе. Беше на дясната, какво се върли. Добре. Къде сте? Нагоре, в стената, нагоре. Да. Много е важно, ето сега тия прозорци да ги гледаме. Аз ви казвам, вземете търма, обаче вие... Стиснати, бе, бе. Не е стиснати, повече от двама, няма смисъл покъм. Един ли има? Няма. Ако са четири, си пречат. Това са тактики на стример. Ако са четири, си пречат. Защо? Няма никакъв блок топ. А хом да ги изнасяме, бе. Аре. Тука. Къде? На то, на втория етаж. Блидинг имам. Инфо. На нашия етаж, на нашия етаж. Умря ми ръката, умря ми ръката. Сиренти. На втория етаж в ляво. Зад нас, гръб, гръб, момчета. Откъдето влезнахме? Откъдето влезнахме? Откъдето влезнахме? Той в кедефа ли е? Той затвори вратата отвънка е, за обикаля. Пушнете третия етаж, пушнете третия етаж. Давай. Само по стълбите на третия етаж ще бъде. Нагоре, горе. Аз съм на третия етаж. И не се появявайте на прозорците. Що не? Не се появяваме на прозорците, брат. Аз съм в една от стаите. Ние сме горе, най-горе третия етаж. Тримата. Добре, идва. Зареждам. Аз нямам ръка, между другото. Имаш ли сърджери? Имам. Давай, ползвай. Чакай, че в момента пълна пълнител тук, втори, трети, осми, майката си е бало. Чакай. Пускам. Бате, тоя пича беше с добър, между другото. Аз го... Ама аз също стрелях по него и мисля, че го оцелих, ама беше с много хубави патрони. Ей, го е, виждам го. Напутвай го. Зад нас. Зад нас, да, но не при вас съм. Добре. Дойде от там, където ние дойдох. Аз гледам втората. Долу е. Без бретве, хойте. Аз хода леки. Римагм. Кой гълтам, да? Аз гълтам. Значи турим една херинга, бата. Някой отзад може ли влезе или не? Не, аз паза вратата, през да. Която може да влезе. Няма никакъв шанс. А, така хапнах си. А той беше, буквално беше на един метър от вас, разбираш? Отзад на вратата, брате. И от ме беше страх да стрелям, защото не знаех дали сте вие. Няма, ние влезнахме. Просто си. Трябва да сме внимателни. Имаме всичко, въпреки че ми пада на 95-92 съм, така че. Си ява. Не пада стълби вече? Фанито като огъл. Кой е долу? Да. Има ли някой долу? Не, всичките сме на третия етаж. Долу е enemy. Окей. Okay. До момента на гранатка? Не. Не. Няма смисъл. Ама той ме вижда между другото. С това. С Red Dot. Кой имаш преди по това те вижда? Лазър имаш преди. Да. И ми изключи си то и махни лазър.
по същия начин го пускаш. Знам, ама чакай. Кой скача, бе, брат? Аз. Съм се да видя този дед го напуцах. Пръсна кръв от него, ама не умря. А отгоре моли да минем от другата страна, да ги фланкнем. Отгоре от покрива не. От тука можем, от този етаж. Еми... Обаче как ще го фланкнем? Те ще ни чуят, те ще ни чуят. Не стой така на прозореца много пеш, може. Ще го гледам дали има някакво. Той дойде точно там, където ние дойдохме. Явно и той е закъснял като нас. Да. Какво правим? И казвайте. Чайте да ви, аз имах ключ за този етаж. Да, 322. Тая, я се огледай. 326. 327. Навътре. Чувам тича вляво, тича ляво. Да, да, прескочи! Мятам гърната. Ате, то ми е бама. Имам... Оу, две неща ми блекаутна. Юве. Трябва да се оперирам се. Ти къде седеше? Аз съм ръмбък. От другата страна е. Хвърям граната. Чакай. Не, умрях момчета. Да бе, видех. Как? Фърли му граната, лабо е. Фърли му дълбоко лабо. Не мога, фърлям най-дълбоко, което мога и не стига. Как ще умрам? Не се показвай нагоре. Поне ти взема мемката, ако не друго. Момчета, ние трябва... Дай, знаете ли какво? Това е... Не е човешко тука, братле. То пичага с един удар ми взе две неща. Той е стример, чайте да видя дали стример. Стример ли? Така да. Добре. Не, колко патрони по тебе ми так? Колко патрони по тебе? На стълбите. Бах ти, мой народ! Жив съм и съм горе. Гост, Ники... Майк... То, знаеш как ръшваше, бе, братле? Убихте ли го? Не! Той рънна през тях, братле. Аз фърлих граната. И се качих на покрива. Ти си най-горе в момента. А той може да отиде от другата страна. Фак. Ти ли си най-горе? Да, аз съм отгоре. Уби го, значи. Уби ли го? Да. Браво, бе. Да сляза долу. Браво, бе. Чакай, мод има втори, не знам. Има втори, да. Нали е същия? Той е точно умрял на стълбите под тебе, да знаеш. Под мене? Да. Да, той трябва да е, братле. Да влизам ли? Давай. Аз съм плътно напред влезен. Връщам се, отивам към стълбите, има 4 трупа тук. Добре. От 4 трупа, бе. What? 4? Да, 4 трупа има. Значи аз на стълбите съм убил един. Ми така съм... Аз съм надолу, аз съм на покрива. Виждам... Добре, слизи, аз съм това тук. Ето, хубаво, мога вънзър. Как има 4 трупа, бе, брат? То прибега на тука. Ето, 4 трупа има. Аааа, това е то... Трейднал съм се с единия, трейднал съм се и не ми изписал. Я вижте по док таговете после. Момчета... Той пичага е с Gen 4 Assault, бате. И аз да бях с Gen 4 Assault. Ако можете, скрийте някъде нашата работа. Тихо да слушаме.
чакам да чуеш нещо казване. Колко е тебе? Той има цял, цяло дъвала копеле вътре. Цяло дъвала има. Дропвам си SKS за неговата темка, братле. Аз взех на пешо нещата. Виж какво ще направи? На пешо емката, на пешо емката е в мене. Да, моята емка е в него. Ти нямаш оръжа, той ги е взел, той ги е взел. Значи той ги чека в момента. Ти си взел моята емка, ми таче. Не. Това търмало ли е това? Натото с... Не. Той е 56 лева това, бата. Си са 20-35. Не, просто той е взел на пешо. А, той е взел на пешо нещата. Да. А моите неща? Чакай малко. Бате, аз съм с най-голямата чанка. Тук има, тук има по-непознати неща, човек. Отколкото познати вътре. Сръдочи се, рей. Ти можеш, бе. Опитвам се. Ай, спаската на Шрал. Взел съм си я на мене. Абе, то... Абе, what the fuck? Ще ти фърля алфата, пешо да не е. Бе? Алфата, рига, ще го фърля. Да, фърли го, то всичко е иншурното, брато. И при мен. Фърлиш в раста долу. Да ти взема ли това? Да ти взема ли... Живе. Да го фърла ще долу. Ще ли мърдаш, ще ли мърдаш? Аз мърдам горе. Правете, каквото искате. Тигате игра, брато. Пуснати стрима. Момчета, ако някой събере нещата, братле, фърлям си каската, брато, и взимам неговата, защото е по-наядена. Моето е най-наядена. Ето това съм аз, май. Да. Затова са тия двамата, чакай, ето тук и другите два трупа. Аз го убих твоя дясно. Е, а другия кой го убил? Сега ще видим, не знам, дали има доктор. Ти двамата ли ги чекна? Е, само единия. Но Кливър го убил. What? Аз граната! Уху-ху! Да, аз граната. Браво! Сеф единичка! Бате, аз тук в този резорт имам много... Тещо, тази помпа, може да не... Това не е моя помпа. Това да. Не е моя помпа. Заебя, брат. Ми... А къде... Въпросът е къде са ти нещата? Къде са ти нещата? Ето, то ми е взел, е, това е моето браво с това. Правото с PK-а. MP8. Добре, това кое е тоа с това, бе, въртле? Само не мога разбера как ти се зарежда М4-ката, с какви патрони е та М4-ка, проклет. Моите ли? Ми, не, таз барабана, въртле. Как се зарежда тоя барабан? А, намерих. То с вас се зарежда до утре. Виждате ли, между другото, то знаеше какво прави. Движеше се като шибан професионалист, копен. Той стримва ли бе? О. Не е офлайн. Аз ще му пиша между другото. Ще му кажа, че съм так. Пълен новар. Да. А не, ма ти ми взе това бе, ти ми взе, кажи го мага. Какво аз вътре в чантата имаше маг, който презареждах. Мене. Дай ми го. Ето дохвам. Ето тук. Море? Тук на черво. Къде? Мръвни се малко напред, че го видиш. Ага. На черво. Ама не е станък, не нема. А къв? Е, небе. Небе ти го взе. Е, коп. Е тия, 60-ката, май. 60-ката големата е над. Небе, даде, ама оръжието на пешо е в мене. В смисъл, без патрон. Аз го зареждах, за да мога да го таковам. Ами так, ти ли взе мой темка? Небе, само едната, чакай. Тя са заредена. Бате, ти ми ева майка, сега не знам дали е заредена. А магазин из фул. Окей. А твоята емка ли? Аз имам М4А1, едно в мене. Аз имам М4А1 също. Не знам, аз взех всичко. А, и, не е моята. И дъвала, а да, взел съм неговата. И так, моята е много дълга, бата има. Е, не, взел съм дъвала, братле. А къде е моята емка? Аз не виждам друго оръжие. Ми така е твоята. Да, бе, това е моята емка. Да, има още една, да бе, чакай, че... Къде е другата? Другата е в мене, в чантата ми, добре, имам и дъвала вътре. Да, него е. Добре. Айде, давай да си хвани. Слизаме надолу и си излизаме по същия път, нали? Да. Да. Но Мак, ще имаш ли други идея да взема? Мак, взимам аз, имам место. Да. Чакай само секунда да видя дали всичко е наред. Всичко е наред, ръгам един морфин, бата, пешо, да се знае. Само показвам момчета. Аз седа тука през цялото време и виждам един тука серфрем. Да, давай. И така не ми казва, че е тука и аз седа и той се хилва човека. И аз не го виждам. Аз не го. Аз обяснявам за те. Ело. Чакай.
горе. Е, тука чак... виж колко кръв има на стълбите. Виж бата е там. Не, чак, не, е, чак, тук, тихо, тихо! Игите их страх на това. Има вън, има някой. Мхм. Аз съм 70 кг копале. 68. А, он е там! Жив ли? Има мъртъв копеле. Е там. Това май аз го убих. Виж го, виж го, виж го. Ла, ла, ла. Ла, копеле. Виж го, виж го, виж го, педараса. Нема никой там, бе. Бате, ето го, ето го, виж. Това аз го дропнах. Бате, ще го лутне, бе. Ма, много ясно. Бате, иначе губи, бе, имам 10 милиона, бате. Боли ли бе фара, бате? Ще умрат като такова. Чакай. А тука сме с Ники Брики, има време. Бате, нашия гир мога да дропнете в някоя баня. Между другото, горе, братле, имам дропнат гир за 300 хиляди, бате. Kill armor, работа, за да взема на то. Аз това за гръб. Всяка стая ще влизаме, бал съм у майката. Прекликни, прекликни, по-добре, прекликни. Защото така мога те видят отзаде. Ще вляза да видя какво има тук. Ще вляза, ще вляза да видя, защото се крият. Опа, това съм аз. Това не трябваше да става. И так само виж му на този док тага, че ми интересно какво ще бъде. Да. Тъпва, няма значение. Той няма док так, той, он го е лутнал. Да, това е, значи той го убил, той се качил горе при нас. Да бе, да, аз ви казах бе, той да, убил 30 пъти лево един друг. Еми, изнасяйте се това. Четри. Няма смисъл да седите. Добре. Той лута това, той е само, нещо идвам. И то няма какво да му лутва, май. Не, няма, няма, аз само взех една F1. Взех F1. Аз съм вътре в стаята. Да бе, да бе. На къде, трябва на обратно се върна. Да, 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 да. Всяка стъпка копа, ле? Всяка стъпка е... В момента съм на 69.1. В смисъл... Искате да ми кажете, че Чичо Митко гранатата strikes again, бате? Мхм. Ми не, аз защото като го видях и паник... А, защото това беше F1. И тя blast radius и е... Най-долу съм. Защо най-долу следи? Защо най-долу, бе? Защо, чакай, чакай, бъди се тук, съм сгидал. Ах те ебагала! Мъквай, бе. Лагнах на куче. Давай, бегаме. Аз не мога тичам. Не мога тичам. Не изкачай само. Не мога. Аха, аха. Не мога, не мога, не мога, не мога, не мога, защото съм 69 кила. 69 кила. 69.1. Жив водиш, брат? Ау, водата ми вод... на 26. Имам хотор. Давай. Точно тук ли си дъптерал? Еми, нека го вземе, брат, по-добре да го вземе само колко да умре. Бий го директ. Не, диска, фак! Кашкавалените пръсти, брат. Тихо, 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 тихо. Пак сме на тунел, давай. Надолу и наляво, нали така? Метаболизъм. По диагонал директно, както гледаш. Добре. Чакайте малко, че фърлям нещо, брат. Ще фърла нещо. Не мога, не мога да се движа, братан. Ти да фърлиш, трябва да фърлиш 7-8 кг, иначе няма смисъл да тая. А те ям рибки, тук си е бала май. Той си носи рибки, човек. Трябва ще пърли рибки, който да пърли. Рибката дава крила. На 38 съм. Сега в момента като хода и не мога, не мога, е. Трябва да... Бате, той не спира да такова, бе. Ето като този крас може да фърлиш нещо. Добре, да изфърва нещо. Моята МК, която е Space Trooper-а, е иншурната. Space Trooper, чакай, т.е. M4A1, оръжието с жълто такова. Твоето ли е жълто? Защо ще фърляш, бате? Твоето ли е жълто? Има жълто. Твоето е жълто, така ли? Да. Добре, фърлям я. Тук ще я фърля. Твоето е с жълто M4A1, НАТО. Да. Да. 60 мак. Да. Добре. А така. Що е смърли? Вземи си я.
Защото тежи не мога. Защото тежи много е, сега съм на 64 кг, аз съм. Това е от новата система, пешо, не можеш да тичаш. Не мога да съм на 69 кг, брат. Искате да ми кажете, че тоя пичага, не, кое е неговото оръжие, де факто? Майя в него е една емко обикновена. Еба ти играча, братле. С една емко обикновена. Знаете ли какви са му патроните? SS-990 или какво? Бате, не знам как ме тапваше така в ръцете и в това, ама направо ми съсипа живота това. SS-190 ли? Да! Femi 1 тап на хелмет, 113. Да, в смисъл не знам. Ако сте били SS-190, това означава, че или е бил с 5-7 или с 5-90. Еми, аз имам SS-190, 59, мен и M61 имам и още некви имам, не знам. Бата, не знам смисъл. Между другото, момчета, не мисля, че сме за тука, братле. А, поне му взех Gen 4 Assault-а, бата. Няма смисъл в това нови апдейт да се влиза така. Да, наистина няма смисъл да се влиза така. Поне му взех армор. А ти остави килата и му взе армора. Естествено, да. Естествено, че оставя, да. Адекватен съм, да. Нема да е такова. Ако я вземат, я вземат, братле. Полите фара. Килата ти е много по-скъпа. Все тая е, братле. В смисъл, той я насра. Това, че действаш ли с търмала, гледаш ли? Гледам ли с търмала? Къде гледам с търмала, бате? Ема търмал тука. Айде, мога минаме в къщата, ако искаш. С аут и ляв, десен бутон се смениш. Кавняците са умрели тук. Няма смисъл да минаете тогава. Не, няма смисъл да минаваме, просто казвам. Еба, се бавах, бе. Ти лут ли си? А, искам газът. Ради скаф на резерв? А, може, може. Не. Ням, значи, това е... просто няма смисъл да се влиза така, защото ние рискуваме милиони лут, които не си струват просто. Не е за рискуването, въпросът е, че не мога да изкараме другия лут. Защото те жих. Не е въпрос да рискуваме. Което ниво, направихме си направим кеф. Аз съм GG. Между другото, доста добре се получи, въртле. Чичо, митко стръка ген, бате, с граната. Смисъл. Аз не мога повярвам тоя пичкат не умряват. Не, тоя пи... Airframe и с... Аз знам, че беше с Airframe. Аз съм с неговия Airframe на 100... Той няма демидж по Airframe-а. Неговия... Знаеш ли какъв демидж му... Колко патрона му карат? Еми, от 92,9 от 108 е. Е така. Аз му бих само глава. Еми да, е тук има едно пукнато от главата и 92. Има десинкове някакви, братле. Не, най-отдясно. Покрай това. Само дето по-добре ходим по-бавно, братле. И ще си взема, ще си... А той има 5-7. Печалът е влязъл с 5-7, братле. Значи аз реално сега си навързах нещата, какво се случили. Те са били двама. И докато ние сме се били с едния и вас ви изтрепава единия, другия го, са го убили в гръб това печалята, като печо почва. Да, и накрая му възграм. А да, той, защото накрая... той тръгна да се хилва, брато, долу и аз така я фърлих, че викам си, тя ще падне долу, като баунсна от стената, ще падне точно долу, обаче ще бъде бъст рейдия си, джиджи. А то колко трябва да е тарикат да убие двама и да отиде да роби? Не да роби. Той уби двама, претича през мене, аз го стрелях и директно спринтираше в стаята. Спринт в стаята, разбираш, пред мене. Брат, той ни беше обрал нас. Wait, what? Беше взел... Да, беше ми взел моя лут и на пешо лут. Не, на пешо не. На тебе значи, не, аз го взех. Твоя аз го взех, на пешо беше взел. А на пешо е взел. Твоя не беше твоя, аз го взех. Между другото, много по-бавно се затичва така. Чакай, как си взел моят гир при положение, че на... Чакай, what? Не схващам... Пичагата, братле, неговия гир, буквално... Той имаше само Gen 4 някакъв с такова, не за всичко. Да, ама M-ката как се озова при така? Той е взел M-ката по това. Той не е взел M-ката, ама не знам как е. Ама не, той не спря на твоето тяло. Той не спря. Той беше в стаята, what the fuck? Ние сме тук направо, нали? Тук сме направо, да. Значи какво стана? Аз стигнах да хвърля на пешо рига да го скрия в една туалетна. И може би като съм ходил да хвърля на рига... Чакай сега, аз имам твоя АВС и АВС и на пешо рига. И моя хелмет. Между другото, позитивен съм, че... Позитивен съм, че няма да вземат горе да се качат на третия левел скаловете, на третия етаж, братле. Прекалено късно. А, скаловете ги са так бе хора. Единството, за което биха отишли, е тъпия квест.
По-добре да не отидат, защото буквално има армори, мармори. Идва от това, че не може да... Yeah, и другото, което, и другото, което е, че ти не можеш да... Физически няма как да изкараш лут на цената на твоя. В смисъл, просто не може. Освен ако не са... Няма как да, да пикваме всички аглите. Защото в момента трябваше един да пиква, което се случи. След което другите чакат на стълбите. Това беше. Това... Няма как да пикнем двама. Трябва един я да кросне и тогава вие пикнете. Оу, 5000 experience, чичо митко бате. Скав, скав, бер. Лоло.